Мама. Чакам дето. Почакам дето. Аз не обичам дето. Ти си имаш костюм на Геко, динозавърчето. От нудето. Чакам от нудето. Потам дето. Не, То не е. защото имаш Геко вече. Ето от нудето. Няма по повече, има по едно. Ето има де. Имаш две, един Геко и един Кетбой. Ето има детето. Ето има детето. Ето има де. Ауе. Две Олет. Да.